Какво си купих от Стопския събор? Успях да си купя само две неща, защото нямахме много време. Това си закупих. Ето тази лапичка. Ще си купя и ново, ако имам време днес. Но е много сладка. И си купихме, познайте какво? Лабубу. Купих си лабубу. И така. Да ви кажа, ако не съберем 200 абоната до днес вечерта, до следно до кой час? Ако не ги съберем, си трия всичките видеа и спирам да качвам. Така че да си знаете какво искам, само да ви покажа ето тук нещата ми. Малко ми е се развърна буранцето, но ето тук. Иначе лапичката кефи ли ви вас ме много. Иначе е много сладурска. Братовчетка ми си купи една такава по-голяма за 10 лева, моята беше за 5. Което аз бих казала, че е много, много добре. Много, много добре. Добре, чао от мен и от Лабубо. Аз си взех Mystery Box, ама забравих да ви снимам как го отварям, на другия телефон си го снимам. Лабубо, Лабубо. Това е най-сладкото нещо. И днес общо заето приятели на Стопския събор ще пее Здравко от един за друг, така че който е близко тук да дойде. Аз вече нямам проблем да си кажа. На Стопския събор ще пее Здравко от един за друг, който го е гледал знае. И днес късното ще пее, така че моля да заповядайте, ще се снимаме, ако някой има фен. Ако някой фен реши да ми дойде, ако имам някой последовател и ме види, няма проблеми. Аз още не съм направена. Сега ще почна да си мия зъбите, защото станах и късно. В 8:30, в момента е 9:30 и имаме време. И аз до 10 часа ще съм готова, така че да. И ние сигурно в 10:30-11 ще лезнем и няма да се прибираме, защото е много хубаво времето. Не печи някакво ужасно топло слънце, ако нещо се затопли тогава. Но се чудо дали да се прибера. Аз не обядвам, така че не ме е глад. Чао!